С подкаст Град на Високо и днес сме се събрали да дискутираме една много важна тема във връзка с всичко това, което се случва в Българската православна църква, кончината на Българския патриарх, защото значението на тази тема, актуалните събития в тази връзка и значението наистина за българския народ, за българската държавност. Нека да yeah. директно в разговора. Сега аз първо да направя едно уточнение, понеже сме в а, а, национален тряб поне официално е това е така, независимо, че има много лицемерие по темата, но все пак да кажа защо ще си позволим да говорим нещата каквито са. Понеже святостта, истинската святост не е някаква парадност, не е някаква, как да кажа, външна изява, а като демонстрация не е както нали, човек да говори само красиви елейни слова. Напротив, истинската святост е да направиш за обикновените хора, за нормалните, както се наричат хора, споредномите или възприятите на този свят, свещеното святото да бъде близко, да бъде. Дори да изглежда посредствено човешко. на сметка, самия Бог стана човек в лицето на Исус, който е Христос, и сякаш се скризат посредствени неща, каквито са човешките взаимоотношения, човешките изяви. В този смисъл светците винаги трябва да ги гледаме като приближаващи, като мост, приближаващи Божественото до ежедневието до социалното, общественото до значимото до процесите, до невидимите процеси, които определят видими резултати след това. Така че ние, ако и да говорим за свещени неща, свети от църковност, няма да отиваме в имитациите една такава парадност. Защото е опасността да бъдем като фарисеите на нали бросаните гробници, отвътре масоти, мъртвешки кости. Директно ще говорим на това, което е живо, реално, което определя голяма част от нещата, които се случват и в ежедневието. крайна сметка, Българската православна църква е в Конституцията залегната като с историческа роля, като определено тя е свързана и с държавният церемониал, с много други функции, които са изключително важни и за това ние трябва да ги разгледаме в същината им каквито са. Аз така мисля, така че нека зрителите да бъдат готови, да не се смущат, че веднага след кончината на неофит на Българския патриарх, ние говориме за нещата, които са вътре в Пелославна църква, но те са важните всъщност. Всяка личност, тя изявява определени Свои дела, определени свои мисия, или пък, ако не си е свършила мисията, но ние даже няма да говорим за а, покойника, а по-скоро за това, какво следва, какво ще се случва и а, какви процеси наблюдаваме в момента, скрити за нееволъженото око на повечето от нашите зрители. Аз го. Така ще бъде много интересен. И аз бих, бих как подал. А, започваме директно се, да се гмурнем в тази тема. А, като първо, може би да кажем една лека ретроспекция, това, което се случва в последните месеци, защото може не всички от нашите зрители да са следели внимателно а, събитията. Имаше а, в Първославната църква по почина на митрополит Йоанники, Сливенския митрополит, след което имаше назначени избои, ръководството на Варненския митрополит Йоанн, след което тия избои бяха касирани имаше там други предложения От Светия Синот. От Светия беше касира, имаше брожения от епархията. Но не само от епархията, ние може би в разговора ще зачекнем това, че тия брожения не бяха само провокирани от местната епархия Сливенската. А, и след, след, което имаше предложение от, от някои за една наредба за нов начин на избор на митрополити. Която нед да в последствие беше оттеглена, че, и ще се разглед... тя не всъщност не, е, не е оттеглена, тя по-скоро ще се разглежда на следващия цър... църковен събор, който сега, между другото, предстои. А сега след касирането на изборите преди новите избори, а, които ще се поведат в а, Сливенската епархия, ще има ревизия там и модно състояние и така Така, така. Дали отговарят също конкретните там избиратели? Точно да. да. А, Дали отговарят на църковни устав? Да. да. Точно така. Аз само ще добавя, нали, това, че имаше нали, протести в тази връзка, имаше пред а, сградата на Светия Синод в София, даже имаше нали, различни свещеници са станали от двете страни на барикадата, за, против наредбата и така нататък. А, с, и, с лозунги, с плакати. А, нали, защото мотивите на Светия Синод за тази, тази наредба бяха това, че едва не е, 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 е насочен избор към един от кандидатите, нали? Едва ли не има някаква политика в това. И всъщност... Нещо са се разбрали, има, не, там да. беше идеята, че има намеса Значи, да, втория кандидат да. не избираем де факто, защото е бил по-далечен от църковната общност. Че всъщност, нали, на практика са избрани двама кандидата, един от които нали, със сигурност св. и си, светия синот няма да го допусне, а другия едва ли не, се едно епархийския съвет казва, е, той ще бъде, защото на практика се наговорили третия кандидат да го изключат. И това нали, е битка между различни лобита нали, там на различните митрополити, но в каква връзка го казвам? А, защото имаше интересно, нали, беше повдигнато точно във връзка с тия, които бяха против наредбата. Uh, хора, които започнаха да съвняват на нали, избора на Митополит с парламентарните избори, с демократичност, че ето, видиш ли, тази наредба им отнема демократичност. Каже, си имаха от там, че пращаха писма до прокуратурата, до омбудсмана, до президента на република в България. една секуларна държава, 21 век, това е недопустимо и така нататък. И така, и така. Нямало демократичност. И, да, това и... как стои в. Uh... Те, което между другото е изключително опасно, защото а, изобщо изобщо на държавната намеса в църквата, то освен, че е противоконституционно, то е заложено в конституцията, че има абсолютно независимост а, църквата, религиозността, изобщо не може да има пряка намеса на държавата. Това е много опасно нещо, изобщо ти сигнали, които казвате, които даже ако не се лъжи, имаш и сигнали до данс. На такива опити. Да, имаш, но вижте, има един такъв момент. А, църквата, историческата църква, историческите църкви изобщо имат монархически модел. М. Многото, но в в е, демократичен строй е, да се регистрира монархи. Тя трябва да има някакъв устав, който е, е по някакъв начин е, съгласуван с това изборно начало. Е, много обаче се спекулира, това е голямата грешка, с е, това, това демократичното и нали, която е свързано с съборното начало. Но искам да кажа, съборното начало в е, моделът на християнството е абсолютно различно от това, което разните там помежи, блогъри, дори богословстващи, философстващи, говориха пълни глупости. Те са определени други лобите, за които ще споменеме. Защото събърното на начало първо проистича преди всичко от е, началието. Това е събърността първо на 12 апостола, после 70 апостола има, след това всички, които видяха 500 души, е, възкресението и възнесението на Христос. Те са очевидци и те са царство. Uh, в този смисъл, дори uh, сам, самият избор на тия хора е предопределен от самия Христос. Той казва, не ми, вие ме не избрахте, аз вас. Христос не е избран от народа. Има там друг момент, в който се казва, че народа поради чудеса и знамени искаше да го направи цар, той се оттегли. Защото той си имаше друго царство, което е основано на съвсем друга концепция на единоначалие, небесно царство на земни места, което представлява съборността на църквата. И тази съборност, тя е представлявана в вековете от епископат. Но и това е много важно учение на Богословско, което казва, че църквата е в епископа, защото епископа представлява Христос. Епископа на нашите души, както казва св. апостол Павел, пастироначалник е самия Христос, така че всеки епископ представлява Христос спрямо тези, на които служи. В този смисъл, няма такова нещо като демокрация, това няма нищо общо. Напротив, става въпрос за съборност, която е обоснована и основана на иерархия, на единоначалие. В другите поместни църкви, сега да спомена, в другите поместни църкви това е Хирейския събор, който включва освен митрополитите и епископите. Сега, имаме една специфика в нашия устав, който говори това, което е устава, но имайте предвид, в една църква има канони, които са по-висши от устава, на тая база между Това е спора. Това е това как да кажа, тая наредба синодална. Но един вид, понеже в нас се намесиха, все пак устава трябва да се спазва, затова тая наредба остана да се вкара при нов църковен събор, който пустав трябва да се на 4 години, от то много време не се е правил, така или иначе ще се направи, някога, вероятно скоро. Но искам да кажа тук един много важен момент. Устава на Българската православна църква, първо трябва да кажем, че тя даже не беше регистрирана там по времето на правителството на Симеон Сакско-Боргоцки по-скоро влезе директно без регистрация, като с историческа роля Българската православна църква. И този устав всъщност е наследник на други поправени устави, които обаче всъщност са също наследници на най първите правила за изборност, които Българската екзархия след нейното възстановяване в 19 век се случва. Това са църковните борби за Българска независима църква, от Фенер. Това, когато между другото Фенер или в фанариоти, фанариоти или, да. а, на практика Вселенския патриарх ни отлъчва като еретици, като етнофилетисти, да. чак до времето на... А, по, по комунистическо време чак ни приемат обратно схизмата нали, да ни приютят. Иначе до това време, толкова десетилетия от освобождението, даже, защото... Тази борба за свободна църква, независима църква преди освобождението, но чак до 45-та година продължава да бъде схизматична църква, еретична. Колко интересно че е, че съвременната идентичност се дължи на някакъв вид етно, етнофилитизъм. Точно така. Това е много показателно. И всъщност тие, които много а, иначе а, говорят, харесва им този устав, защото той е наследник на точно тази борба на народа, който искал да изгони гръцките свещеници, които унищожават българската идентичност, историчност, на езика на гръцки се изпълнява литургиката, литургията. Всъщност това е народно движение, национално, историческо, за свещените корени, за българска идентичност. И сега, между другото, хора, които иначе много мразят и ненавиждат точно на тая концепция, сега най-много държат на този устав, който е за разлика от другите поместни църкви, е под така, това начало го има на народностно, като е едно наследство от времето на екзархията. Това признателност на екзархията. тогава и е на, наистина, на, да. това движение. Да. Да, аз, аз, това ще кажа, че нали, по-скоро за тия нали, възгоди, защото е много странно хора, които точно нали, даже имаше и богословстващи, нали, които даже говориха за точно за едно филетизма и така нататък, но те не разбират, че ето, нали, правилото, което, което защитават сега и протестират също това, това нали, да, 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 да им се отнеме, също това е точно на това, което плюят по принцип. Нали? Точно, а, това, което всъщност е, е патриотично в някакъв смисъл и също се е свързано с българската нация като идентичност, като народ, като вяра, като концепция, точно за един народ и включително език. Да, тук е свързано с хистокация, за която ще говорим по-късно. Да. Етнофилитизма, който много е, обичат, е особено неолиберални богослови. Аз ще ги нарека на съвремени е, е, бушевишки богослови, е, интернационалисти, е, типични такива. Много говорят също национализма. Е, но тия никога няма да говоря, че има подобен казус етнофилетизъм при гърците, при македонците, при украинците дори. Да. Нали? Там това не се споменава, но ето, именно тук, те трябва да са благодарни за такъв етнофилетизъм, защото той да дава основания, трябва сега да кажа, че ето, български устъв е истински демократичен и съборен. въпреки, че няма никаква демократичност. Тук малко трябва да поясня. Да, да. Ще ми позволите, за нашите зрители ще е ценно и важно. Не може да се говори за демокрация, защото всъщност. Uh, кандидатите, примерно в случая за епархията в Сливен, за митрополити, са епископи, които са избрани от кого? От Светия Синод. Всичките в един или друг момент, нали, те са ръкоположени, нали, има ръкоположение от другите епископи в Светия Синод. Uh, те са предлагани на представители на Сливенската епархия, които са от различните църковни настоятелства, избрани хора пак по устав и пак по наследие от предишния покоен митрополит в Сливенската епархия, включително и свещеници, също заварено положение. И те от тия а, множество епископи предложени избират двама. Сега да кажа, двама, които. А, Нали, накрая пак светия Синод избива един от тях двамата. <сък> така че има малко като единоначанието, предлага нещо, което народа да сведе до двама, да, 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 сведе, да, и после да пак, познае, да ви познае. Пак да, да. Познае, после обаче пак сино да, да решат. Така че това е никаква демокрация, не. но има, как да кажа, едно усещане за взаимност. Да. И това би било съвсем естествено дори в случая, а, а, когато, ако има единомисли, но понеже има, това да кажеме, аз точно това ще да. Да питам. Нали. Добър, а тогава какъв е проблема тогава? Реалният проблем. А, нали, защото всъщност има двама кандидати, които изведнъж си си, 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 отказват, то, а те ни предлагат нещо, което нали, ние да одобриме и сме принудени да одобрим един. Това означава, че има политически игрички, така да си го кажа. това, да, ли? Да кажем, това е огромният проблем, че в случая а, ние не можем да кажем, че както в древността е било, апостолите са били отци. Те са учители. Техен отец, може да кажем, на вярата им, но и нали, освен Небесния отец, говорим, че Христос ги учи, той е техния учител и наставник. Те са апостоли, след това има апостолски ученици и те определят директно своят наследник. Така е било до много дълго време. Това е наследство на така наречените пророчески ученици или пророчески синове в школата на свети Илия, пророк Илия. Така че апостолските ученици, т.е. наследниците на апостолите, директно те си ги посочват. Така също има светители в различни тъмни времена на Ереси, както е била арианската ереса, 80% от християните в империята с император, който е арианин. Арианите са отричащи божествеността на Исус Христос. Свети Василий, около него се събират различни други, той възстановява истинското богослужение или истинската вяра. Има и много други отци, които по време на различни гонения, по време на иконоболожка си, други подобни. Но те са отци с конкретна задача, цел светители, светители. възстановители. Да. И около себе си изграждат своите последователи, а и своите наследници, своите питонници, синове, ученици. Това е много древен термин. Но син е като ученик, както отцовството се възприема и като възпитание в този контекст. Ние можем да кажем, че в момента няма такова нещо. Виждаме по-скоро борба между различни ловите. А, нямаше да има никакъв проблем, казвам това, не е никаква демокрация, нищо демократично няма. Ако явно няма вътре в самото православие, Uh, съвсем други uh, троянски коне вкарани много отдавна. Сега Тук да спомена, още преди 89-та година знаеме ченгетата на държавна сигурност, излязоха и досетата и на митрополити, включително патриарх, бившия патриарх Максим, покойник, блаженно почивш, както и до и на Неофит, който почина наскоро той е бил сътрудник на държавна сигурност. Сега защо го обяснявам това? Защото отдавна има такива пробиви, но той е в световен мащаб за инфилтрация. Инфилтрация на комунистически интернационал, от там 1200 свещеници и в Това е в имокатолическаталическата църкво на Това година. Е, кита, е китайската комунистическа партия. Да. Тоест, ние от край време знаеме такива инфилтрации, както и междуто Берголио, сегашния Франциск, нали, там левите движения богословие. Това го обвиняват в момента. Най-социалното богословие и така нататък. Но мисълта ми е, искам да кажа, че е, това беше е било по време на комунизма. И да не говоря за КГБ в е, Русия, там директно с пагоните. Той тук, някои, които се излязоха, че не са към държава на сигурност, някои казват, че те просто са били директни агенти на КГБ. Но това е друга тема. Ние не можем да твърдим със сигурност всичко, но за някои се излезе директно, както казах. Проблема е следния, че държавна сигурност беше обвързана и с групировките след демократичните проблеми, с економическите кръгове, лобите с парите на партията, както се наричаха. И тук има много, на много нива. Първо чужди агентури, интереси. И както и на местно ниво, с местните групировки, които имат економически интереси. Нека да не забравяме, че църквата е в след държавата най-крупен собственик на имоти. Недвижимо Да, недвижимо имущество. Така че това е. Тоест има много интерес и това се оказва, че малко шахматна игра и малко сблъсък между различни лобити. Малко си пролича, особено като имаше натиск срещу някои от митрополитите на Светия Синод, защо им отнемат правата на демократичните принципи на народа. Веднага е като популисти, защото нали, се свиха и си нали, дик, нали, заден ход дадоха на свои решение, на показва, че борба като популисти да бъдат харесани, т.е. политиката, нали, държавата, даже партии се говори, които имат домогвани язични влияния. Да, да. И даже лидери, да не ги споменаваме да, сега. Да не, да не говорим изобщо за какво става въпрос, когато има синодално решение. И точно в, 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 в контекста и в примера на нам се видя добре на светия дух, след което изведнъж митрополите, които са участвали в това синодално решение, казват, о, Ама ние тук бяхме подведени. Да, сгрешихме... от кого са подведени? От кого? Не от светия дух, тогава да. от кой? Да. Защото човеци ли са? Или... Това е много смешно, но показа голяма слабост. Но искам да кажа, че това е популизъм, истинна игра между лобита. И те свързани вероятно с това покойния патриарх. Тя още и митрополит, и там е битката за патриаршески като болу, или да, а... да, да, даже мога да направим една дали, скоба, нали? За това, че исторически винаги имало, това, това влияние и опити, нали, за влияние от, от една страна на Турската, от, от Русия, нали, като имперска власт на нали, и спяно православна църква и до страна е гръцкото. Влияние, да. за това може би по-нататък ще говорим, това е много интересно, наистина е много голяма тема, така е, защото не е интересно говорим какво очакваме нататък като български патриархи или въобще като развитие, каква фигура трябва да бъде, но това е друга тема. Пак казвам, че това показа действително, че вътре е някакъв популизъм, че политиката е влязла, че... за съжаление, сега искам да кажа, че има и нова инфилтрация, нови Троянски коне, което е много-много жалко пролича си по мрежите, понеже ти спомена има един куп богослови така наречени, които типично както и на Запад се случва, вкарват либерално богослови в такива ини други идеи и те си създават ини кръжоци или така сборища в интернет, включително различни такива групи, които говоренето им е абсолютно неолиберално аз казвам, че това е за мен е, по-опасното. Това е един вътрешен наскол. Защото Тлещ, той не е, както някога беше след 89 година, явен нали, някакво отделяне, а по-скоро вътре, вбложение вътре, и е, троянски коне казвам, чужди агентури, които е, забележете, не е непременно да гледаме агентурите руски, е, само такива или държавна сигурност, както виждаме в политиката има синчета на бивши партийни величи, които иначе имат са абсолютно неолиберална позиция. А, и това го имаме и в държавна сигурност и в агентурите, за съжаление. И виждаме едни такива а, за е много смешни такива псевдобогослови и глупосовстващи философи, които имат претенции за това, че са философи. Даже мога да спомена и конкретно имена най-силно трябва които а, те а, използваха това в Сливен а, още веднъж като залп към а, изобщо вътре устройството и бих казал към а, и расите в Българската православна църква. Сега, аз, аз, да го кажа са, първо. Аз не съм към тази структура, към Българска православна църква, но уважавам и почитам и знам, че тя има изключително важна роля в държавата и изобщо. Така е. Спрямо българския народ. Аз не си позволявам да конкретизирам, да критикувам публично поне нали, конкретните фигури. Нали, или да... Искам да ви кажа, тия хора се наричат православни. Сега аз говоря за така наречени богослови. Или в... Там има и много и бивши сектанти, всякакви други групички, подгрупички, нали, които в мрежите социалните и постоянно бълват винаги нещо, ако се случи, атакуват е, не само един. Изобщо е, е, подигравателно отношение, презрително отношение имат към митрополитите, Българската православна църква. Сега защо казвам, че това е недопустимо? Даже имаше един Никанор, той е там монах. По този случай, той да имаше едно... Е, първо, той редовно си прави това нещо, но е, имаше едно лицемерно обращение, писмо. Там е, помен, по, по време на това, така, да. което казва... Аз ще съгласа и съм не, не, псевдосмирение, абсолютно лицемерно, нали? т.е. трябва да го, да го прочитат някой, но то беше в публично пространство и казва, аз а, трябва да... Нали смисъл, аз като монарх, напълно приемам каквото и да е решението на светия синод. Естествено, аз перефразия, но в този дух на нещата, нали? той казва, аз приемам, аз съм послушен. Но ако стане това синодално решение или конкретно синодална наредба, това означава, че Българската православна църква е приватизирана там от 8 до 9 митрополити. Да. Това какво е, означава? Това е абсолютно лицеме. Тези хора, защо казвам, че Троянски кон те няма да излезат от православието, но вътре подкопават устоите на православната вяра, каква, каквато във своята основа е вяра в един Не можеш ти да не вярваш че Бог е поставил някакви хора, които са бодачи. Аз мога да не го вярвам, защото не съм член и не съм част от Българска, българска, българска православна църква. Но тези хора твърдят, че са такива. Някои от тях са чинове, богослови в да, Софийския университет, доценти. Но отношението им е абсолютно като невяр, Това означава, че те не вярват в това, което каноните на църквата казват казват и наистина, че Божия Дух управлява чрез едино началието конкретните чинове и включително митрополитите и Светия Синод. Може ли да кажем тогава всичко това, което изказахте, а, че всъщност а, това подкопаване на тези личности, подкопаването на Българската православна църква е с цел унищожаването дори на религиозната институция. Защото едновременно тези вътрешни, а, как да каже разколници, които разделят в фракциите на Българската православна църква. От друга страна, призивите на същите неолиберални богослови, за които споменахте, за държавна намеса вътре, във вътрешните взаимоотношения и вътрешната уредба и устройство на църквата, всъщност това не се по някакъв начин да унищожи цялата институция. И това малко звучи, че в крак и в, в, в ритъм с едно друго действие в обществеността, именно политическите партии все повече да приличат на религиозни институции. То по-скоро е овладяване, да. не, не би казал унищожаване, може Точно би Точно така, аз казал, по-скоро те не унищожават и искат да овладят. Но наистина прилича малко, това имаше хора, които нямат нищо общо с Ливенската епархия изобщо тя не ги интересува. Да но дигаха вой в мрежите. Там покъртително. Какви призиви, ако видите, какви подигравки, какви злобни коментари, приличаха на а, протестите 22-та година, ли нали беше там? 20-та година. 20-та за сваляне на правителството на Бойко Борисов. Нали? Нещо такова. Нали, газов, е, и такива призиви комит... бяха да се дигнеме, да, да, да застанеме. Презрение. Да те някои от звучко... тия коментиращи, които визираш, които те бяха същите и от тогава, 2020 -е година. А, да, аз визирам даже Янакиев, Калин, Янакиев а, и други. Да, е, да, вижте какво, това са ни един... Това е новия консумол, това е комсомол, който навлиза във всичките сфери, дори в религиозната сфера. Аз ще го нарека, защото комсомола е на по-младите, са вече дърти. Да. Аз ще го кажа, а, повечето от тях, това са си новите болшевики. Той затова Калини Енаркев много обича да го говори, че няма вече комунизъм. Вече да, да, да. Защото всъщност той е представител на новите болшевици, и нови интернационални. Но там е и Нушев доцента, там е, казах ни канон, там са и богослови и други, този по канонично право, който е известен също. Николчев, да, да, да. Николчев, Николчев да, да. Да, там са Горан Благоев. Хора, които между другото много ясно си показаха какви са, защото аз съм симпатизиран, примерно преди много години, нали, когато се стремяха за живот в църквата и така нататък, но в, сега покрай завоите в цялата политика и новия, би казал, културен неомарксизъм и неомарксическа революция, културна революция, много ясно си показаха, чии агенти са. Но поне стана пълза за протестите. Наистина това е пак овладяване. Както те тогава не твърдяха, че искат да излушат българската държава, просто да сменят <съща> конкретните хора, които са начало. Разбира се, тук изобщо не застана за някаква защита на тогавашните управници, а, но въпросът е... сега заставаме позиция за защита на някой, нали? Но... Не аз, да, ние не стан... <съща> също не заставаме на страната на някой от митрополитите, <съща> да. това не е ни вълнува. Мисълта ми беше, че интересно наблюдението това, че всичко това, което изказвате, точно наблюдава се църковните институции, как заприличват на партиите. И съответно в политиката партиите се повече приличат на региозни сите да, абсолютно си правда. Партиите в днешно време са религиозни секти, имат си своите гурци там, да. по своите пророци и, и, и по своя канон да, да, и, нали? и по протести си приличат протести, контрапротести, нали, с викането, с плакатите. Абсолютно. А обратно до да, църквата се превръща точно в Като разли. партия. Партия, партия, има политическа. Партия. Да, да, партия. да има партии, които се борят помежду си, кой да вземе властта. В случая държавата се оказва една мини държава, но тя наистина с имоти и с влияние това си е държава, Българска православна църква. Да, много си прав. Партии, които всъщност се борят за държавното управление, в случая кой да бъде патриарх, кои да бъдат лобитата, митрополитите, които това са като а, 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 доживотни кметове. Да, да. В смисъл кметове, казвам образно, нали? Да. феодали, феодали, нали, да но аз си ползвам просто за да направя съднение с политическа система. Но да, тогава богослова същия този, който не е никакъв богослов, той е преподавател в Софийския университет, философския, философския факултет, Даже за мен не е и философ, ще кажа, защото той е глупосов, защото това е абсолютно глупосов и ще изкажа някакво мнение, свързани с много основни начала, свързани с църковността, но и с историята. Същената история. Да, в частност. Но само да кажа, да спомена към богословието, на времето, точно по 20-та година тия Протестите на тълпата, той казваше, че се извършва екзорсизъм над Борисов. Той, борисов да бъде, изхвъл... да бъде да му се извърши екзорсизъм от българската душа, български народ. Нещо не му се получава аз като става с копката, те се прегърнаха. Ко види човек, глупости говорише, той човек. екзорсист, нещо, но да не говорим той да стига до такива неща, също и за тата Герия в Украина. Нали, там такива сравнения с витлемските деца. То човек никога обаче няма да чуеш да говори примерно за абсолютно омишленото убийство чрез аборти. Нали, защото някакси не върви за неолибералната линия. Нали, която... Е? Е, никога не, няма и да застане. Да? Ще, да кажа просто противоречи на, на аудиторията, на която той е популист, нали, който го слушат. там да, да, му Той си има клакьо и той... Точно не го издигат като пророк. Имаше интервю с Свободна Европа, което коментираш определени тези, които... Тук ще да го засегнем. Не, ще стане въпрос. Първо да ви кажа, аз го познавам лично. Един път съм бил в дебат с него. Наистина казвам дебат. ме поканени. На времето Руската църква, той водеше едни беседи. Това беше, когато още имаше български свещеници, преди да бъде превзета като подворие на Московската или на Московската църква или на Руската църква в Москова. Простете за израза. Имаше неточност в него, но мисълта ми е преди тия събития. Те бяха с политически характер. Там бяха ме поканили само веднъж присъствах. Той човек е изключително слаб като богослов, кух не духовен, ако го извадиш от а, среда на агитка, които му пляскат, а въпреки, че там беше даже с агитка на негови хора, а, изключително слаб. Когато го удариш с духовна аргументация, то човек не, не може да реагира по никакъв начин. Аз съм сигурен, примерно, той никой не би влязал в истински дебат, дори за с мене. Точно защото ме познава и знае, че е слаб. Изключително слаб той трябва да има. Но аз съм готов и с неговата гитка там, пред неговата гитка, но пак ви ли казвам, лично го познавам. Един път само съм бил в, в, в така среща с него, в дебат. Той е изключително е, от... слаб като богослов. Неговото богословие се гради най-вече на гарацизми, там на повтаряне на термини, Съвременен фонариот. Топос и Логос. Лаус, лаус, да, да лаус, не, аз е... логос ли казах? Лаус е, да. И пред народ. И други подобни. Сякаш тия неща не можеш да ги кажеш не с гръцизмите, но неговото богословие се гради на такива едни а, понятия, които при него обаче са изпразнени от дълбочина и съдържание. Или папагалства претопля манджата, казано образно, на богословие преди него, говори безплодни и не до там верни неща относно, а, примерно, източно иконопис, източно иконопис, западна така. Има такива негови тудове, но пак казвам, без неговата гидка, която най-вече забележете от неолиберали, които много от тях изобщо не вярват в Христос, не вярват в... Изобщо са атеисти много от тях, но за тях, както го наричат, интелектуален Бог. Да, поне това да. е. имаше в една така група, е, ето наистина нещо, нещо му се кефиха, как затапва някой друг политически анализатор с богословски уш нали, неща, нали, изказвания и го наричаха в тази група, че е бил интелектуален бог. Ще е мога да не се вия, ще мога да не се крия история, обаче той е бил интелектуален бог. Вижте, ще говори е, достатъчно факта, че... Кои хора го слушат на кои хора да. го следват. Това е факт, да. Това достатъчно говоря, че в по си част от коментарите, тези, които му пляскат и му се кефват, казват, аз съм атеист, но този човек е велик, неговият интелект е велик, наистина. Да, това е. атеисти, които се кефят на един богослов, да говоря колко е велик. Но това е важно да разгледаме и явлението. Да, да. Мен е интересува явлението, защото. Действително, покоянакият те са си там едно котило. Той е като и в аз нямам нищо против човека, но той е едно котило. И поне стана въпрос на когато аз го наричам, че глупосов, използвам термина на светия апостол Павел, който казва, че Бог обръща мъдростта на светските мъдри, според света, обръща в глупост. И на друго място, които казва апостол Йоанн, че тие, които светски говорят, света тях слуша. Като виждаме, кои го слушат, светски настроените, това е, е много показателно. Е, там си имат и даже е, имат е, си там мрежи няколко а, различни ушкин православни а, групички. групички. За мен те, не са, те са разколници отвътре. Тяхната цел отвътре е да подменят духът, смисъла и съдържанието. И това си тук определена задача. Те са си програмирани с това. Имат просто агентурна задача и са си бушевики интернационалисти. Това си проличава по много от техните изказвания. Но аз, защо го казвам това, много е показателно, като казвам тази негова фигура, защото е много по-лесно, че с конкретните негови изказвания може да, човек да види, да се убеди в цялото това котило и че това си е някаква преднамерена задача, школа би казал, нали, М -м -м. на неолиберални, инфилтрирани агенти, които имат съвсем-съвсем задача. раздачи, така пак казвам, използваха този случай за слинат да подигат едни въпроси, които не са съотносни с това, което се случва реално, но това са политикани, които, пак казвам, не са и православни, защото в своята си в своята вяра те, те всъщност нарушават основни догми, канони на, на собственото си вероисповедание, което би трябвало да почитат, да вярват своите... А... Точно така. Аз даже бих казал, нали, а, нали, понеже този Николчев, за един от тия, които се ни говореше за, точно за Лаос и за не, термина за тълпа, който... Нали, Не, е, Лаос е термина не, да, за, народ, а, да но каза, но, че казан, различно да, от термина за тълпа. И, и той може да го обосновава това нещо, но фактически неговото котило и там КГ, това, което провокирате, е точно една тълпа която за хем не разбира лига. процесите, хем не разбира за какво става дума, за какво и да речи и така нататък, но ги провокира емоционално да се обвезут да тър... ходят да протестира. Тър, Защото тър, цялата задача е неграмотно. Да, много неграмотно. Но цялата задача е точно това да се провокира суматоха, да се провокира, да ги изметат тия, нали, в кавички, както беше точно по същия начин. Като... разкол. Аз го наричам Леш да разкол, който те не искат да го направят реално да се отделят. а да. Не, ще кажат, ние сме както Никанор. Това е абсолютно лицемерие. Аз ще го кажа специално за тия богослови. Колкото и да не им харесва това, което ще кажа, те са много по-малко богослови от тия, които хулят като митополити. Защото по смисъл на това, че те говорят от катеда и проповядват: те са си богослови, дори да нямат богословското образование, въпреки че те го имат. Но да кажем, те си богослови, защото са от катедра. Не, прочитайки Божествено Слово в литургията, извършвайки, ти не са никакви богослови. Участват в мистерия, да. Нали, а, докато имам предвид, говоря за тези а, не са никакви богослови, защото те не, не говорят от катедра. Те нямат този авторитет и нямат и тази длъжност и отговорност. Но иначе клеветят, хулят и пак казвам Никано, страхотно лицемерие. Да, всъщност да, а, казваш, че действията или решенията на тия, които би трябвало ти да ги вярваш като водачи, като вдъхновявани от Божия дух. Щом си в това вероисповедание, иначе не бъди. Нали? И да казваш ли, че, че ти ще слушаш, т.е. административно ние ви следваме. Като административно ние сме в тая административна ниша, или администр... административно а, нали, об... Нали, Велоисповедание, т.е. административната му презентация, или как да го нареча вие като юристи по-хубаво ще го кажете. Yeah. Нали? Но иначе духовното, не е. тези са глупави, или са агенти, или са продажни. И какво правите там тогава? Yeah. Това е пак е атаката срещу авторитетите изобщо. Защото yeah. Само, че с авторитетите дори може да има водителство. Това, което спомена по-рано за епископата и връзката му с Христос, като представители на Христос, на самия Христос, на Неговата власт, на Неговото Слово. Yeah. Това е изобщо, да. В тази връзка, аз да кажа, това е, да се наблюдава процес атаки обаче в Европа и в света, атака също в изповеданията. Натиск има и много нива. Целта е или ако не се превземат, за да слушкат и да бъдат в неолибералната линия, да бъдат разрушавани отвътре, защото е такива познати на всяка десетина такива теми, е, тези. Бяха пускани в тия мрежи. Християнство, БГ, там другите... Да. Две православия, две и там на Желев, който поне аз съм чул от него и там той е преподавател бил, че той си е ставил Ченге, всички го знаят. Но нали, въпросът е в това линия, той е с Константинополския, със Селенския патриарх. Защото там има линията, в Селенския патриарх е про западната концепция, нали, относно Украина, относно други. Тук има сблъсък на агентури, но мисълта ми е тази. А, има една тенденция, т.е. ако а, не, не се превзема отвътре, почват от обвинения, тирания, също народа, нали, против съвестта. такива банални девизи. Важно е съвестта. какво значи съвестта? Да решават по съвест. съвестта означава гласа Божий, вестта Божия. Глас, който апостол Павел ясно казва как тя се очиства. Че с тайнствата по определен начин и тя е разпознаване на гласа Божия в църквата. Това не е съвест в ония неолиберален смисъл на думата, който днес защо и не ще се говори за съвест. Какво беше? Доброто... А, а, моралът, е, моралът, е, моралът е доброто. А, а морала какво е? е? Да. Каква е тази нравственост? Това са едни плоски, изпразни от кухи. Но това е неолиберално богословие, което те го обличат в някакви, пак казвам, грацизми и някакви такива, които са абсолютно изкуствено... За да звучи достатъчно отвлечено, за никой кое се замисли какво е вътрешното им съдържание. Неко, видите в тия мрежи, те се боят и за фе... феминистските за семизм, концепции, да. те са поддържници на всичките тия неща, които заливат като неомарксическа революция е... културна в момента. И е... да кажа, е... това е, обаче го има в световен мащаб, такива тенденции които е вземане отвътре, защото това е важно за умовете на хората. Някой от вас го спомена, мисля, ако, ако не се бъркам. Битката е за умовете на хората, а идеологиите, в случай, вярата е нещо основно. Да, е, да, за ти идеолози, всъщност в един постхристиянски свят няма място за църквата. Няма място за църквата и тя трябва да Или се. Или да, да слуша тя да, да трябва... се маргинализира, да се превземе. Да си има своето място, колкото така да осмисля нещата за хората, но хората да не бъдат да, да, живота, да, не, да, не, да не водят живота си според а, а, вярата си. Или вярата да бъде, а, смисъл тя е мен тя да, да, Аз ще кажа да, в някаква връзка, да, свързана с свещената история и свещеното, за което споменах. Това е много важно, да ви... само исках да. една скопка малко да, да. допълня в тази посока, че наистина това е изключително важна тема, това, което споменаваме, защото наистина битката, както ти го каза, е наистина за, за човешките умове. Защото според както човек вярва под каквито са неговите мисли, неговата вътрешност, неговите убеждения, вярата му там, постъпките му там, истинския морал, не кухия морал на неолиберализъм, неомарксизма, всъщност това после се проектира и в обществото, в обществените така, взаимоотношения. Така, така, Между другото, ние пак добавям към тази малка скопка, виждам се повече и повече на Запад, специално конкретно в Штатите, все повече и повече се говори за разлика, разбирате ли, между християни и християнски националисти. Едва ли, че те, които всъщност искат. А тяхната вяра и убеждение да бъде, после да се проектира в обществото, а не са само по някакви дефиниции християни, едва не ги разделят, че тия, които искат проекцията в обществото, вече не били истински християни. Даже ги наричат фундаменталисти. Фундаменталисти, радикали. Точно така. Аз виждам същото нещо... Точно това ще да кажа, Аз всъщност виждам за думите и на на този на Клининакия, всъщност той много обича да говори за колко сме лоши българите, какви сме етнофилитисти. Нещо, което го виждаме, обаче той не казва или не, или не осъзнава, или не знаме ясно какво, че всъщност още от времето на българската екзархия това е нещо, което е основно и всъщност заради това ние ме. Народностната ни, националната ни идентичност Пиш, днес. Кой? Така, там, Временята избирателно, там е, избира, да, се, д, там е избирателно. Да, там избирателно. етнофилитизма на украинците не е проблем. Напомо, а, на, д, д, национализма. Но... Там а, да си Гръцито, а се а гръците? гръците, не, македонците не, но за българите е вредно. Да, да абсолютно. <рългар> Между другото, там се смесват много неща. Истината е, че наистина, даже може би ще навляза в някаква конкретика, защото в едно интервю за Генка Шикерова, нали, по своя. С Генка Шикерова. Да, да. Той го спомена, да, да. Но той който, говореше за това, че българският народ е приел своя език от е, Византия, приел своята вяра от Византия, приел културата от, от Византия и така нататък, което тук влизаме вече. Всичко Българ... против което се бои български българския велик. Дълъгарски... Да. Също времено защитава нали, правилото, точно, което е още от времето на Българската езакет, точно срещу Но С какво визирам? Аз, за това казах по-рано, че а, той е съвременен фонариот, защото отказа. застъпва същата теза. Но какво ми бе впечатление? Дори с а, подмяната, защото нали, това неолиберално богословие, то подменя, се опитва да подменя концепцията с вяра. Мен те вяра, както ти го каза. А, това е защото а, те, вероятно, даже в неразбирането си на какво представляват дори а, византи тогава говорим Римската империя и защото източната Римска империя, когато говорим по времето на императорите и когато всъщност християнство става официална религия, също той не разбира какво каква е била функцията тогава, а го приличава като една системна религия, нали, по която е, до всичко друго, което не е системното в неговата глава и според новото богословие, неолибералното богословие, всичко останало е етнофилетизъм, национализъм, някаква едва ли е, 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 не Витерес. Това е една тема, която между другото, може би трябва, ако навлезем тогава да я извиеме, да навлезем в неговото изказване, което то не е само него, то наистина е емблематично. Използвам, да, ние <puscat> знаете, че рядко използваме конкретни, конкретни кин, на, нали, на личности, ама тук е случай, защото е, зад него седат определени духове, сили, които, ако използвам терминологията на дори в православието, нали, или древните отци, когато говорим, че някой е носител на определени ерес или определени заблудителни модели. Та в тая връзка той си позволява в това интервю изобщо да говори за историята, абсолютни глупостни, а, Претенции имат, че той нали, като философ, като даже като медиавист, Абсолютните тъпоти, и глупости. Аз се длъжно да ги заявя тук в някои от тях, но дори неговата най-основна теза, забележете. Той казва, че не е необходимо национализма да е вторачен в миналото. Не използва това, тая дума, но казва да е в поглед на великото славно минало на древните ни предци, а то трябва да бъде в ежедневието. Днеска какво правим за бъдещето? Сега искам така да първо, дори като богослов във връзка с темата за православието и за сегашните събития, това е абсурдно. Абсурдно изказване, защото самата литургика, самата вяра, самото богословие почива на свещена история и на събития в миналото, преди 2000 години, ако говорим за евангелските събития, mm -hmm. които се основа на вярата. Това е малко прилича точно едно менте християнство. Ми дай тогава да не гледаме какво Христос е говорил или прави. Бе дай да бъдем добри. То християнството е да бъдем, както между такива мушев, такива тъпоти и говори наскоро български патриарх беше добър духовник. Това е тъпотия. Но духовник или духовен, а ако е духовен, Божия дух не се определя като добър. По-добър, по-малко... Както това е тезата Добър християнин. А, ако е духовник моля да бъде лош духовник. Да, или, или е духовник, да. или, или ако или, е. Или може би има приче духовник, нали, да си духовник е занаят, нали, защото. Той да, общо е това казва. е духовник, смисъл, че политичен нито с тези, нито с онези. ние за това ще говорим, че е бил дипломатичен и е тъпизми, които показва нивото mm. на богословието. Не е богословието. Менте. Това е нищо, че са университетски преподаватели. Това, че пъпагастват нещо заучено, Техният принос е абсолютно нулът. Кухи отвътре. Но мисълта ми е, за се върна, как можеш ти да говориш, че няма никакво значение миналото? Напротив, всяко минало, не само в говориме за църквата. Църквата, защото говорим за лаос, Божий народ. Mm. А то се отнася за всеки народ, неговите свещени предци. Тия тези, също папагалски глупости от типа на няма грък, няма а, а, скит, няма юдейн, цитации на апостол Павел. Всички сме нова в Христос, няма мъжки и женски пол. И се го цитират нали, в борба срещу етнофилитизма. Първо апостол го говори директно за новата раса, за възкресение на мъртвите там, където Христос казва, няма да се женят нито да се омъжват. Говори за възкресението от мъртвите, когато няма да има пол, женски или мъжки. Няма народи. Защото се казва в Откроя на Йоанна, че там няма море от народите. Защото се използва един mm. термин морето на народите. От народи, езици, племена. В новото небе и земя. Във възкресение на Същия апостол Павел постоянно говори как да се отнасят жените към мъжете си, каква е тяхното място, функция. Значи има мъжки пол, има и женски. Дори в разпоредбите на вярата. Същия говори, че който не се грижи собствения си род и семейство е по-лош от езичник. Същия плаче и скърби за собствените си братя по път, евреи, които са отхвърлили неговия Господ. И той говори за Божий промисъл, че те са възлюблени поради отците, нищо, че са врагове на Евангелието. А, това е големия проблем. А, неразбирането, че един народ не, не е въпроса само да види, че е бил велик някога. А въпросът е да разбере защо е бил велик. Защото тук има завети на предците и това е свещена история. Свещената история съдържа в себе си култура на памет. Култ. Съдържа методологията, технологията, защо предците ни са били велики. Тези хора а, абсолютно са против възвръщане на към свещените корени на нашия народ и те затова обикновено използват другата агитка. Да хуля там покрай възраждане, покрай разни там ледени хора. Всичко да го изкарат типични болшевики интернационалисти. За тях врагът е нацизма. Както, да, да както нацистите идват на власт в Германия, за да спасят от бушевиките. Те, там, бушевиките също то, правят. Там, че има е злопот, злопот, то там, че има злопотреби, наистина, и вече има изкрия, то, е, е, ясно, то е 100%. -о... Но, но целта имам при всичко да но... се сведе до другата агитка, това да, искам да кажа. С на гит... агитките. Нали, агитките там, те говорят също, действително, говорят също някои, които са папагали. И всичко го свеждат. Патриотизма, национализма, до... А, различните татуировки, татуировки да а, доле, такива доледените хора. Съжалявам, това е много по-древно, защото патриотизма, родолюбието е свързано с светите родове, с родината, свещена територия и с отци. Което е, ние говорим за отци на църквата, ами отците на вярата, светите ни предци, този човек, да не говоря, че дори от философска гледна точка, е абсолютна глупост. Как може да говориш, че няма значение миналото, а важно е в настоящето, какво да правиш за бъдещето? Ами, нали, утре, Днешното настояще се превръща в минало. Превръща се в история. Нали пишем история? Да. Да, малко ми звучи, нали, като... Тезата на Фукуяма. Много неолиберално. Да, да, да. на история. Малко християнство, нали, само за критикарство, нали, настоящето, нали, някакви политически задачи. А иначе, какво е направил всъщност Христос и нали, цялата история на, на делото на Христос, се ajuda, остави го за минут. Важно е сега, настояще и бъдеще. Да не говорим, че дори като ескатология, той би има претенции за богослов. Историята свършва само с идването, второто пришествие на Христос. Това е отправната точка на цялата история. Тя свършва само, единствено тогава. Но той аз казвам, той е себе той е неолиберал и само кръшение слага разни думички. Но дори това, казвам, от философска гледна точка е пълна глупост. Напротив, миналото, което е било прави настоящето ни. И сега. И ние не могат да се отделим от това минало. Ние сме продукт на това минало. И колкото по-добре разбереме миналото си, както грешките му, паденията му, така и когато разбереме и, и това, което ни е правило велики, заветите на предците. Защото истината е, че в момента народа ни е зле, економически и всякак, защото е духовно в нищета, защото е забрал а, светите завети на предците. Точно, да. Точно, това, между нали, поне го засегна за нищетата нали, на, на, да. на съвременния ни народ, изобщо на нали, състоянието в момента на българската държава. Това е, че той засяга един момент, нали, за това, че ето видиш ли, защо било зло това. Защо било зло в е... величието на, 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 на България някога? И това е проблема с топ, стоическо... неговия топос, както в това, това, това е интервю. Да, да, в същото интервю. за да. нали, той... свободна Европа. Да, за свободна Европа. Нали. Също неговата идея да, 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 кажа, че ето, видиш ли, разликата между това колко сме били велики и сега колко сме нещастни, трябва да провокира антиевропейски съюз. И... за Запада да, и към Европа. За да. това това е зло и за това не трябва да има патриотизъм. За това не трябва изобщо е, да, така, да обичаме родината теза... си, не трябва да обичаме историята, не трябва да защитаваме. И аз тук ще, ще напомня, все пак, нали, нека не забравяме, дори защото те говорят и против Сан-Стефанския договор, нали, празнуването на 3 марта е, и всички такива да е неща, да. нека не не забравяме, че точно по времето на сключването на Сан Стефански първите, които Uh, също са се противели и са викнали против този договор, са гърците, които казват нали, на практика, че българите нямат право над нали, uh, uh, Тракия, Средиземноморска Тракия. Това, което по-късно да става източна Румелия, to, е точно така. съединението. Точно така. Е, добре, аз, аз запитам, ако няма от тая велика история на българите преди това, дори говорим за траките, нали, нашата връзка с траките и изобщо за тия неща, които той отрича напълно. Да, нали, как сме могли да имаме тази претенция? Защото гърците, нали, поради тях, всъщност на практика се нарича източна Румелия, Нали? И как, как, как да обясним, великото дело до Александър Батенберг, който съединява двете Българии, нали И всъщност в резултат на това имаме не, нещо време има българска държава, оцеляваме като български народ и държавност. И за какво изобщо да говорим? Значи трябва да премахнем всичко като наша история наши нашите велики отци и мъже, нали? като а, пример, а, и за да приемем, че просто сме никакви и да приемем, че сме приели всичко в византия. Това ги плаши, защото аз ще кажа: а, а... Това, това, не е просто, че сме били велики. Когато се върнем към свети предци, към вяра, защото светите предци, заветите им са свързани с божеството. Те да хора са бездуховни, Нито нищо, че се там някъде кютат и крият зад православна черупка, но реално те не са вярващи. това ги плаши, защото това възстановява духът нещо, което е изначално. Първо, да кажа, изключително смешно, дето това било карало българите да мразят за защото кой е бил причина сега да не сме велики? Не, причина е, че не сме се върнали към тия и към това, което е правил, този, който е правил българите велики. Това, което ги плаши, би казал, okay. това, което ги плаши цялата тази групичка, но и силите, които стоят за тях, е всъщност това, че ето никак не ние сме били велики. Той даде, даже пример, другия му топус беше това, че два ли не, ето, и двете са тони, нямаме загубени битки. Въпреки това, всъщност сме се на губещата страна и че два ли не, ето това показва, че всъщност политиците са ни в проблема. И ми е добро, това точно така е. Всъщност, наистина, наистина е, че а, през цялата история на България проблемите и кризите и националните катастрофи, дори в по-новата история, които имаме, да, наистина са заради политици. Са. Защото нямаме отци на народа. Точно защото така. нямаме истински лидери, а се покажа, че имаме парашутисти за по-две-три години, политически сглобки и много други неща. Точно така, това, това е. което виждаме и в, и в нашото съвреме. И всъщност, той, защитавайки тогавашните управници, защитава косведно днеска, днес, да политическа класа. Продажници и пършотисти отвън. Точно така. Както, както защитава тогавашните нали, велики сили, които наистина са ни предсаквали, и в историята има много. Включително Русия. Включително, Русия. Така, така по същия начин, също той не разбира, че косвен... разбира го, косвено защитава всъщност и днешното състояние на държавата като прокси на някоя друга империя. Дали ще бъде Руската империя, както беше, или сега, или, или сега е американската система, която е, да, води българската държавност и българските политици. Всъщност той си е окей okay с това нещо. Те не искат точно да има сравнение с истинска духовност. Това са бездуховни хора и имитатори на вяра и религиозност. Аз дори да ще кажа следното. Това е абсолютна глупост, дето казва да мразим европейските народи. Между другото тези хора не осъзнават, че правят лоша услуга дори на своите, а, така, своите а, патрони или тия, mm -hmm. които... Защото те тикат до и българите към другата крайност. Mm. разбира, че единствено към връщане, към истинската свещена история е антидот, дори като крайни явления на крайни такива фракции, които той мрази от другата гитка. Напротив, единствения начин е чрез просвета, възпитание, връщане към уния корени на духовността, на българската духовност. Защото всъщност абсолютно е проевропейска е нашата свещена история. Защото в основата на а, европейските народи стоят няколко етноса, и това са най-вече. Ако започнем с не келтите, да. или галите, континенталните М, гали точно. в а, огромни пространства, след това, като продължиме Траки или тракопелазги, пелазги са в население преди идването на гърците по нашите земли. Керодотгинич е втория най-голям народ след, след индийски, индийските. защото те са в основата на огромна yeah. част. След това като го видим и. Гетите, гетите, които те ги наричат но това са гетите, mm -hmm. беси гети и Исто Гетите по Истос, по Дунава. Включай етруси. Етруси, които също. И латини, между другото, те също от Троянската Туян, война, знаеме, Ней. Това е да, теза, да. която и антични автори казват. А, а какви народи са били в Той? Пак е истинна, нали? Каквото си говорим. Дори когато той е, той е безумец, говори за източната римска империя, защото се спомена. Да. За, е, Uh, първо, в източната римска империя това е ойкомена. това е uh, от много народи, така наречените спасени народи според богословието. Mm. За това трябва да трябва да спомене кои, кои са основните етноси. Не само на Балканите, в Мала Азия, това са наследници на фригите, това са тракийци, само че руманизирани, да. когато говорим от сам Дунава. А от там, отвъд Дунава, това са същите, които по-късно се връщат в лицето на uh, Аспарух uh, и всичките онези, които се връщат в своята правилния, но мисълта ми е как можеш толкова безумно твърдение и, и говорят между другото, че това, виждате ли, било а, атакуваше в, специално в... Кул... в, а... в, в, е и по повод едно, а, те го бяха покани ген... да. Гишел, помагало е, ген... ми се, че не да, беше. по едно, Генка Шикел по, по случай това, което в култура БГ, една, е, една статия на б... да, да където атакува там и Вачкова, да, там и други е, историци, а, един, вика, един вид вика, какви са тия митове, легенди, сега искам да кажа, много хора не знаят, той човек има претенциите, казва и но огромна част от тази история, не, не, аз не казвам само, че е фалшифицирана. Тя е буквално сглобена от различни е, изключително малко наброй факти, които са интерпретирани същити с бели конци по начин, който на времето Иричек, който след освобождението, всъщност се създава тая фалшифицирана история за тюрки, монголи след това школата Златарски. И защото има определена задача. Политически, точно така, след това е комунистите подеха същите неща. Знаем Хана Спарух, там да. с да. глупостите, шаманските, там за Пагане, опашки. забележете на Вера в романа, нали, Пагане, нали, Паганизъм, yeah. шамани с конските yeah. опашки. А знае се много добре, включително и той трябва да го знае, но, но абсолютно промит мозък, нали, че доказано е, че а, нали, погребението на Кобрат е християнско. Те християнски християнски, долу, е християнски. Е, те се опитват да изкарат някаква фентази В общините правят някаква фентъзи приказка относно българската история. Да, и между те е абсолютно измислена история, обаче претендират, те не искат никога да влезат в дебат, mm -hmm. защото се окаже, че абсолютно същите с бели конци, измишлят. и аз ще кажат, че даже фалшифицирани археология. Ако намерят нещо, нали, веднага казват, да, това са гръцките богини. Добре, защо не видите това, което и античните автори казват, че гръцката религия е версия на тракийски епос, на тракийското завареното население. Също керамика на мен, това била славянска. Това са пълни глупости. Защото е малко по-различно от предишните слове, Говориме столети, хилядолетия и Това е абсолютно, как да кажа, измислена, програмирана, инженерана и археология, и история, която напасва фактите според вече възприетото като е, възприятие нали, на история. Това казва историята, всичко друго е глупост. Освен това, този човек говори една също е много важна небива лица, Когато говори за легенди и приказки. Сега при положение, че императори и, а, и въобще империите са унищожавали всичко по нашите земи, говорящо от римско време, след това и същата римска империя, след това и вече и османско владичество и така нататък. Да кажа, онова, което първо е най-добре съхранено, онова, което се нарича дори а, културна памет, то е много по-силно, то е в а, това, което те ги наричат легенди или митологично, но то е нещо, което е културна памет много повече от фалшивата историография. От това кой как тълкува и написал някакъв летописец в ущърп на българските владетели. Да не говориме, Той човек казва, че, не, че нямало данни за траките. Ми има бе, той не е запознат да прочете. Ето Дужникай, в Букс Богари, който иска, има документи свещенна литература на денни Пошло траки. Има също от това време, който той нарича митологично където няма отдани, има сумата и артефакти. Има надписи на фригийски, това се знае, със столетия преди гръцки език, езерово, киоменския надпис, пръстен от езерово. Знае се за множество други артефакти, които техния прочит е извор на самите ни пръци, които говорят това и определят, се определят себе. Защото са методология, методологи, като нали, института и генея, всъщност доказа, че ДНК-то на българите е, hey, uh, че ние сме преки наследници на... И това беше много по-рано и много по-качествено -качествен, изследване. От сегашните... Сега Защото сега има задача. И не, не бяха независими. Те нямаха полза. А сегашните не са независими. Малко ще коментираме, може и пак ще се върнем дейността и за тряките да изкоментираме глупостите, които и в да предаване бях казали. Но ти започна нещо, което беше много важно и ми се иска да се довърши относно кобрат спомена за Кобрат, за това, че а, е погребен за всичките християнски инсигнии. И освен това, това беше смешно в същото предаване при Генка Шикер в, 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 в Свободна Европа. Той обяснява как неправилно изкарва, че Борис а, само политически приел християнство, пък не бил християнин. Да, да. Но странно, така неговият кръг и там всичките а, от фалшифицираната история а, Интересно, така разбират, така от Кобрат. Кобрат Обаче Кобрат по това време той е владетел и жрец, защото на това време след тези на нашите предци титулът владетел е едновременно с това и върховен жрец. Как си обяснява това с цялостно погребение, което <реш> това не е ти е протестантска вероисповедание, само една библия. Това си е цял култ, който е с свещеници, които са местни, не са някакви Uh, повикани uh, по спешност uh, за опелото, както Пошло, ще дойдат сега за опелото на патриарха, примерно, по местни църкви. Опа, я да повикаме. Това са безумци, uh, които uh, не правят връзката дори, че неговия син Аспарух явно и, и тервал неговия внук са християни. Тервал е светец. Ке, той е кеса. Той е кеса. <музнала> И, никога никога не, ръка. такава такава, титула не може да се даде на нехристиянин да? <същ> в, в, в онова време, <същ> <същ> в Византия, в, в източната Римска империя. Това се знае, но това са неща, ако задълбаем, между другото, няма ни стигне днес, ще да. бъде с не, часове. Просто ми се ми е много важно, защото той говореше го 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 против, против българите, които са от четвърти век християни. А всъщност, ние мога да кажем за Кобрат, че е християнин, мога да кажем за, за, за светите Вели. И логичното е, че я спърух, нали? Аз Между... ще кажа нещо друго. Християнството, по нашите сметки, защото той говори в тази статия, казва и специално в култура, която е повод за това интервю, казва и представяте ли си, от там 20 години има тракийска църква. Да, да, Доброто да, да, избо... има от 1500 години по принцип, защото не от 1500 не, от 2000 години. Да? От преди 1500 години пети век Константинопол закрива катедрата на такийския епископат. Еп... До тогава най-ранната европейска църква е Тракийската църква. Дори в деня на Апостолите, когато се споменава а, за македонец, който вика Апостол Павел Азия да дойде нали, това в съновидение, а, това е а, административната единица на това време Македония, включва всяки, включително в тогавашния град Филипи, да, да. днешния Пловди, Филипополо, нали. А, това е а, как да кажа? Той човек, как да кажа, той лъже или е неграмотен, но, Обаче, ще кажа, защо нали, е? но, но защото това е църква, която е основана от апостолите да. Павел, Андрей, Ранно апостолска и, и винаги е имало християни по тия земи и те са същите, дали отвъд от, от Дунава се връщат, но от сам Дунава това са християни от... Още от зората на Адвента на християнството. Но това не върви с неговата иначе теза, че Византия ни е дала християнството. Да, да. да. Тоест е. в него се обажда това е менталитет на чуждопоклонничеството. Точно така. Да, и да. това сме го виждали и в учени, които в учени, се водят за да, колози. Това изобщо по принцип чуждопоклонничеството е много характерно. Да, да, това са. Но това са пак програмирани неща, за съжаление. А, но тук. Да се върнем, може би, на темата за. А, може би това е най-интересното. защото който иска, може да се заинтересува от нашите. Да, да. Има го в okay. Бог с и да види. Има свещена литература, там става ясно. Нали? и както и те факти. Документи по на нашата за... църква изобщо... Да, да, да кажа, понеже защо е толкова важно и защо се атакува тракийската църква. Защото къде най-естествено се пазят а, документите на един народ? В духовните общности. Как? Както най-известните е, пазители на древност е света Екатерина на Синайския е, мана, манастир, както и е в Ватикана... Синай, Ватиканска Ватиканската библиотека, както и е на други духовни общности. Точно? Това са документите да. на Светата църква. Не просто някакви... Като е най-акуратната и точна, ако говорим за истерография. Точно за това са важни сборниците, които ги има в нашата библиотека и за това, ако не се е запознан, не, той просто е, никога няма да влезе в дебат, никога няма да го каже това. Защото mm -hmm. Те крият. Те, това е начина да игнорират и чрез а, послушни медии, които само тяхното становище дават. Никога няма да влезе в дебат, на която и да от тия теми. Но мисълта ми е да, крие се истинската свещена история. Но... Защо е толкова важно? Аз са, тук само ще спомена нещо вече, да, да направя заклевката и връзката с ам, патриарха и да. за въобще това, което говори да. е и свети отци, Защото това е важното. Има един изключително важен момент за българския патриарх бъдеще, къде. да бъде. Защото тук очевидно ще има големи сблъсъци и това е наистина различни лобита. Бих казал следното. В това се явява в някаква степен христокрацията. Сега покрито е избор, ние можем да говорим каква трябва да е христокрацията. Какво значи христокрация? Използвам това, което по един и друг начин ние го зачекнахме за как е свободно начало, едино ключито включително устава на, на Българската православна църква. Но вижте колко е интересно христокрацията е точно това. От една страна ние вече имаме избрани от провидението от Всевишния отци. И това са тия преди нас, предците. Това са вече Uh, как да кажа, Онези, които са показали пътя на, на българското човечество, на българския народ, на истински верните, към което трябва да се върнат българите. Използваме една плочка, която поне говорим за артефакти, плочката от uh, Тартария, където се казва, че Бог ще бъде с господарите на Тракия, техни, техен господ, ако те и ще се яви като отец над тях, с uh, всякакви благословения и ще воюва за тях, ако те са отци на своя народ и служат на своят народ. Вижте, това е, това е, много силно. Защото, ето пример давам, защото споменахме светите Ивели или Тевел. Защо Българската православна църква толкова време не е превърнала а, то светец като основен пример за царственост, за държавност, държава на духа? Но кобрат, аз аспарух, въпреки, че те са баща, син и внук, но това е доказан светец и в, в, в източната православна на и в западната католическа традиция, да, т.е. Е. Да. спасителя на Европа от арабите, спасителя на Константинопол и на източната православна М -м. А, империя. Защо? Какъв е този комплекс? Защо не го издигнат? Тук има някакъв особен комплекс, аз ще кажа, който го виждаме и дори в българското православие, което не смее да си нарече, че това е стълбългарски, а не църковно-славянски язик. Значи по две линии има комплекси в българското църква. Едната линия е славянството, което е термин много вкъсно възприят, това е изкуствен термин. Същност Борис прави реформа, включително... Нали, когато прави дипломатическите сувалки между Рим и Константинопол, това е една сложна дипломатическа игра, но той се причислява към нали, конкретните имперски сили по това време. И това е изключително важно, защото знаеме, папизма, пъп, нали, и това е малко, това е преди схизмата, но по-късно mm -hmm. тия неща се случват. Но мисълта ми е тази. А, видите ли, а, когато говорим за славянство, това са хората на словото. Това е имперската политика, обратното на Криня, Явка, който качи няма в българска империя. Против имперската политика бои се да даде език и писменост mm -hmm. на народи. Както на Запад, чак а, до харватите, които и собствените ни стоици yeah. признават тази приемственост за глаголицата на а, Северо изток, нали, това, което знаем е Украина и Русия. Наистина култура е език. Приемственост от траките, изобщо даването на култура на цели народи. Това е вече изключително важно, защото те претендират. Същата глупост каза, че това е било измислено и това е имперска политика. Това не е имперска политика. Солунската така наречена легенда, която много хора подценяват, много ясно се разказва как Кирил всъщност допълва как му има откровение, и то точно когато е бил в, действително, в Александрия, не случайно между другото, Бухарската реч или Бухарските книги, знае се от библистите в днешно време най-древните преписи на новозаветното писание на Бухарския език. Нак Хамади, да. библиотеката, откритите а, а, свитъци. А, знае се това нещо. Ксонската легенда директно показва как той изнамира и как допълва само това, което така или иначе стои като език и унаследеност, а, като писмена традиция по тези земи. Но това а, никога няма да го приема, защото това наистина говори за империя и говори за имперски поглед. А ще кажа и нещо повече. Да. Говори за... Солнската легенда говори за това, че българският народ е богоизбран народ. Точно така е. Точно така е. Богоизбран народ. Но това не, не се харесва изобщо. Те, те са против всякаква. Те са против божествена вяра в ония смисъл, което наистина да определя твоя живот. За тях религията е като нещо, нека пак казах, там нещо. Няква, придавка, някаква надстройка. надстройка в... да, да. Докато истинската христокрация наистина почива първо на светите отци, предци, на един народ е, и наследството им, което може да направи техните потомци велики, въобще и тяхната държавност. И това е от изключително значение първо, нали, за христокрацията. След това, аз би казал, използвам както Саши има избори за патриарх, давам пример с това, което отначало говорихме. Всъщност, истинската христокрация, дори в държавата един ден е, хората да избират онези, които са продължители на делото на предците. Да. Измежду тях да избират. Това е много важно. Не да избират хора, които са чужди агенти, а хора, които са продължители на делото на предците. И за това казвам, че този комплекс, той си съществува, което споменахме и нали? и в православието, както спрямо славянската теза. Нали? Не разбирайки, че това е само термин, който е свързан с имперската, българската империя, която разпростира култура, културно влияние. И затова предава и вяра, и писменост, и култура, и църковно дело на на тези народи, които са наречени за това славяни, по, точно по термина на словото, или славещи, прославещи, точно концепцията на а, а, етнонима юдейн, което означава славословещ. Mm -hmm. Това е не случайно, това на хората не го разбират, че едно време народите, преди да имат национално съзнание, каквото е в 19 век, тия движения за Национално-освободителните, които са типични нали, в 19, през 19 век, където търсят нациите идентичност. Преди това, народите са с спрямо езици и писменост. Те се определят по език и писменост. Затова е едно време епископ. епископ е епископ на определен език, а не на някаква народност. Той е епископ, който говори и служи на определен език. Така че, Славянските епископи или служители, те са на българската култура, традиция и църковност. Това, че Борис очевидно приема едно християнство, което да му, да му създаде определен комфорт с неговите съседи и она традиция, не означава, че при това няма християнство, което казахме от Даду. И така нататък. Тук обаче много неща могат да се кажат. Само да кажа, че виждаме този комплекс, който има и православната църква. От една страна славянството и това се личи по руска линия. Да. Другата линия е гърци, гърцизма. Фанарио, гърчеещите се, да. гърчеещите се нали, не могат да мръднат е, далеч от Константинополския Вселенски патриарх. Да? Не, аз ще да кажа просто, защото той е много атакува не си, и на митологията, защото аз знам какво ще, ако слуша това видео някога, а, после ще каже знаете, за Солонската легенда, ма това е само легенда. И за много други неща, че всъщност колко е важна митологията. Защото тя всъщност, в, в самата митология, в тия легенди, всъщност там се съдържа най-устойчивата културна памет на един народ. Е. Най-устойчивата културна памет. Не, не забравяйте, че Аристотел също учи Александър Македонски точно по... Мит, е, е, история, мит, на, на, и легенди. Получи на, да. на история, да. на поглед върху света. Ами аз да кажа, да, примерно, каква претенция може да има този човек, след като някой ще каже, че неговата вярат въпки, че той аз знам какъв православене се основава на митове. Някой твърдят, да. че и Христос е митологична религия. Той между това изказа се така, че малко и за и така че това било леко мит, мисля, че така леко си беше изказал. Той и се така казват, той за така. Това е абсолютно да, да глупост. Да, да погледнем и в съвремето ни. Ето и ни такива е, националисти като в Израел, примерно, където цялата им образователна система от ранна детска възраст е основана на тяхната история, която се основава на ни според него, може би митове и легенди. Мой за история, история заветната история, свещена история. А това история. е демократична държава. Дали? секуларна, демократична държава, обаче в образованието това е залегнало свещената им история. Значи свещената еврейска история е залегнала в тяхното образование. Какъв е проблемът? Тя ги плаща точно свещената история, защото тя е културната памет, тя е идентичността на един народ. Когато един народ да се разбере, че е богоизбран, той няма да следва парашотисти и наистина внедрени агенти. Точно okay. това, е, това е много важно, че всъщност практически дори колкото и да зле един народ в определен момент, когато се върне към тия корени, то рано или късно дори историографията бъде противна, както и в съвремето, историографията е противна на българския народ, официалната, но в крайна сметка всичко ще се избие на това, което вътре го има заложено. Което го има, пак Кое... ще го има, да. пак да. Ще, Тоест, ще се избие като се върне. сока да. земя, така. като младочка. Точно така. Ще излезе. Така че това е необратим процес. Неизбежно. Неизбежно. Трябва да свикват. Да. Трябва да свикват, да свикват с нас. Те и свикват от много време, защото вече нали? ще свикват и все повече. Защото това е бъдещето. Това е бъдещето, между другото, което и а, може да защити тях, не другите крайности и на другите гитки, които се подхранват. Аз пак казвам нещо, което го споменах. Някои хора ще го осъзнаят, че това, че тия са верни. Тия агентури okay. са вредни, защото те тикат в другата гидка а, на народа и мисленето му, докато истинското е да се върнем към корените си, защото тогава може да бъдем истински европейци. Не може да мразим Европа. Ние сме Европа преди Европа. Точно така. Ние сме европейци преди европейците. Азбира се, ако се върнем към тези си корени на свещената история, иначе ориенталщината е точно това, което те искат да ни бутат и тикат. И също това е истинския риск нали, за Европа, нали, ако апостофирам нали, ти казвам. истинския риск за Европа е точно това да имаме български народ, който да няма връзка с тия корени. Също, нали, отсичането на корените, това означава слаба България, това означава обаче и слаба Европа. И това трябва е да много ясно. това е да тогава, означава тогава да е силна азиатщината, точно Евразия, тогава. Или, или, или изтока, и така. Точно така. Сега да, да каже нещо, ако, ако по тази тема да каже, все пак трябва да имаме някакъв завършик, защото много голяма е темата. Разбира се, ако се сетите нещо, за което сме изпуснали, е важно, но се сетих дълго. Какъв да бъде бъдещия пътя? Първо казах, според мен, трябва да излезе от комплексите на това. Да бъде mm. истински баща, който е продължител на отците, на светите mm. отци. Това означава наистина да възстанови тази свещена история и да отиде отвъд комплексите на православието в момента, което е в ступор по гъцкос или по рускос, а и да се върне към това, което е прима Юстиняна, <пит> Охридската архиепископия, нещо, което е изконно нашето наследство, това, което е преди реформата на цар Боис, защото това е вяра, която е била винаги тук и на винаги на нашия народ, на ни на тяко българските владетели, светители, си, да издигнат отново е такива светци, като Тевел. Защо гърците да имат Васили Бългоубиец, даже Бългоубиец за светец? Александър Невски, няма коментиран колко е бил светец, но това е основа на целият царизъм и това, това не е Путин да го измислил светец. Каквото и да говорим, патриаршията ни се нарича на негово име. Но аз питам, защо го няма на светите и да. даже те казват да бъде на Кирил а, и брат му методи тази Патриарша, но ако ме питате, мен пол е по-логично, понеже е царствена и поне говориме за царе, да бъде на светите и вели. М -м -м. Но това е мислене, което а, изисква, аз не виждам, за съжаление, не че съм песимист, но трябва. Може би от тия, които са се избираеми сега, според а, условията, до 50 години така, не виждам такива, които могат да се върнат в тази свещена история, наистина да тласнат народа ни към възстановление, да бъдат светители, наистина бащи. Но а, надяваме се по-нататъка. Но сега наистина е в тежко време, ще има много големи боичкани и ще видим, че има разкол вътре, който веднага се отрази в политиката и okay. в държавата. Надявам се поне, това да бъде патриарх на всички българи, защото наистина има държавническа функция, не само на тясното вероисповедание. В този смисъл ще дам им пример. Извън контекста на Бог като отец на родените от Божия дух, самия Христос, когато говори проповедите си към множествата, той говори, че отец дава и на зли, и на добри слънцето. Би трябва патриарха, каквото е името му, да се опитва да бъде благ и да се опитва да върши добро за всички българи, независимо от теристи или са, са от други веоисповедания, братства и така надат. Само от едно трябва да се пази, което и самият Отец не го допусна, изгонвайки от Едем агентите. Включително тия, които бяха обсебени от агентите, в някакъв момент бяха такива, не трябва да допуска агентури. Това е много сложно. А независимостта, Говоря каквито и да е, руски, западни, не, независимостта. Да бъде отец обаче и на всички българи, и да бъде блак и милостив и на зли, и на добри. Това е малко като към децата един родител бива блак и милостив до икваца са пъкосливи. Когато вече станат обаче с чуш авторитет, външен авторитет, противници на наследството на баща си, тогава, като причета за будния син, трябва да бъдат. Изпратени по живо, по Ако се върнат някога, върнат, дай Боже. Но мисълта ми е, че изключително е важно да защита българските интереси, свещената българска история, да бъде отец на всички българи и да продължи делото на светите преци преди нас. И не само до Борис. Преди това. Ами ни го казваме, Бог чува. я аз знам, че Божето намерение е това. Сега, че някой ще усуети от Божието намерение, така бяха и фарисеите, които усуетиха Божието намерение, не познавайки гласа Божий чрез Йоанн Кръстител, после и в лицето на Богочовекът, Богът станал човек. Но а, да се надяваме. И така, интересни са времената, но така казваше, имаш поговорка една, да живееш в интересни времена е доста опасно. <laughs> но поне, много неща стават видни. Ние живеем наистина в есхатологично време. И а, тия времена много неща ще се виждат. Про... Случващото при Основната църква е огледално това, което случва в държавата, което случва в света, с човечеството, боичканията за душата на човечеството, а в случай душата на Българина. Окей. Okay. Аз ще кажа, кажа завърших нещо, което, защото си говорихме за това, е, какво означава България отново да бъде велик. Това не е наистина просто някакъв лозунг и да се тупаме. Но и, ние мога да видим дори чисто исторически, нали, когато българската екзахия е била в а, схизма, нали, хора за миналия век, до средата на миналия век, българите не е да са били по-малко вярващи. Напротив, ако, ако, а, ако с прямо сега, е било точно обратното. Какво означава да бъдем велики? Не просто да се тупаме, както нали, наистина го изкарват някакви, или както пропагандират там кръга от Колкалин Накев. А това е все пак става то за технологията. Да се върнем към уния завети, уна технология на нашите предци, които са съумявали с заветите си, с а, а, вярата си, в, призовавайки Бога на техния народ, всъщност да, бъдат изведени към победа. Това е величието. Так... Аз, аз да кажа нещо, което сега сетих, няма да свършим веднага. Защото се сетих и ни други, които се водят, че са консерватори, Ага. за тях техния патриотизъм стига, както ВМРО и други там гравитиращи, винаги стига само до някаква по-близка история. Там патриотичните, там Балканската война, Първа световна, е такива неща, народа освободителната война, героите. Разбира се, знаете нашето особено отношение към Левски, защото е свързан с нашия род и с нашите предци. Но конкретно искам да кажа, тези хора никога не искат и, и обикновенно се подиграват верно и е, на някои пишмани историци, някои интуитивно усещайки неща, които ние говорим и говорейки е, неподготвено, без е, инструментариум, но интуитивно, точно в това ДНК, за което казвах, избива, че усещат и вярват величието и древната богоизбраност на родени, Но нямат инструментарима, Нямат свещената литература, нямат тия сборници, нямат артефактите, прочетите, тази технология, за която казваш отново да ни направи велики. И им се подиграват. И говорят за общо европейска история, без да разбира, че тази история почива, тя не е просто християнска, тя почива на точно тези народи, които споменахме. Най-древни народи. Не можеш ти да говориш за ствола на дървото и плодовете му без да видиш корени защото без той съхва, което виждаме в момента в Европа. Затова виждаме и е така и е, някакви там, а, нали, които ги познаваме лично, дето де се, се, водят католици, българи и така нататък. Няма против, защото няколко католицизма е било заедно с православието в единство, точно по времето на тракийски епископат. Тогава не, е, това е най-древната европейска църква и не е имало схизма. Но мисълта ми е такива хора, не разбира, че са противни и противни на истинските корени на българската, българската нация, българския народ, защото отричат тази най-дълбока древност. А там се случват големите велики неща. Там можем да се върнем и отново. Оня, който е правил предците ни велики, и отново да ни направи. нас. това е христокрацията. Това е светите предци. Също и тези ушки консерватори, радетели, семейства режат тия корени, също, което показва, че са. Част от същата гидка част от същото стъктукво, от същото блато на квакащи. Но това е голям проблем. Мнозина е, хора не го разбират, че това е огромен проблем и а, няма как а, да не го отчетеме, че не може да стане по този начин. Не може да стане само а, с лозунки за величие, защото много хора ни копират нашите тези, но а, ги на някакво парче. Пълченци, което кажат нещо, но нямат коя, нямат съдържание. Само което им харесва. Да. Чопват да, по, по избор, каквото им харесва. Няма как нещата да се случват е, по този начин и е, това, е, това е огромен проблем. Да, а в, а в това ни величи, в тази технология всъщност крие инструментариума ни изобщо за, за бъдещето на България, бъдещето на българския народ. Изобщо това, което ни очаква. Да. Така че не е само от неолиберални и от други уж на да, съветни, да. много го мразят това, mm -hmm. защото той ги, то ги поставя, че са и те кухи. Точно така. Да Аз, между това, ще я кажа, че а, подобно, ли нали, както неолибералите се плащат от истинското християнство, нали, което носи дух истиското в себе си, духовно, истинската да. духовност, Uh, точно, защото има дух в нея. Има нещо, което те не разбират, и то нали, на, на практика показва фалшификата. По същия начин има, обратно, има консерватори, които се плащат от тия неща и аз просто се присетих за един uh, познат на нис, който в един момент uh, имаше такъв разговор, Нали? си говоря точно за определена нали, неолиберална напаст, нали, идеологическа нали, в определена посока, и помня как нали, на въпроса, как нали, ще наделем. И тогава моят отговор беше цитат от писанията от Стария Завет, ни думи нали, на един от пророците, който казва не чрез сила, не чрез мощ, но чрез духът ми. казва Господ. А, и той тогава много се изплаши. Изплаши се, защото всъщност това го оплаши, защото видя кухината на това, че всъщност защото, ви, в него. Защото той няма и вя вяра в духът, който може да промени нещата, всъщност той, той се чувства излишен. Това е неговата роля. Точно така е. Липсата на самото съдържание. Самото съдържание, което е бъдещето и действително това е христокрацията. Тя има свое съдържание. Доно, аз предлагам да превършваме, но само правя един анонс. Ще ми си още едно предаване, и то скоро време, относно изказванията на папата, а и някои неща, които също показват христокрацията в такъв контекст общо европейски. No. Също и да видим либералната линия, защото неолиберализма е изкривяване на либералната концепция, където правото на човека, достоинството му е всъщност християнска ценност. Okay. И ние трябва да, да стане ясно, че ние. В този смисъл сме защитници на тези ценности, които са свързани с свободата и думите на Христос. Истината ще ви направи свободни. Това е изключително важно. Духът на истината, защото да се спонтанно. Да. И тук ние трябва да имаме един, такъв, едно такова предание. на се, нашите зрители, това е. Очаквайте анонс, го, анонс, да. Добре, аз ще поканя нашите зрители наистина да следят нашето съдържание и да се абонират за канала, за да могат да бъдат известявани за всяка наша публикация. Престоят ни наистина много предавания, много интересни и важни теми. Така е, че ни. Последвайте ни в социалните мрежи, последвайте ни в абонирайте се в YouTube. Yeah. Благодаря, ви, Благодаря ви за разговора. Благодаря ви за разговора и, и, и нашите гости. гости.